Става въпрос за управителя на Софийска област Красимир Живков. Аз моля колегите да покажат сайта на областна администрация на Софийска област. Ето, това е сайта. На пръв поглед нищо впечатляващо. Там той е посочил какво е завършил. През 1988 година, това може всеки да влезе в сайта и да го погледне лично, той твърди, че е завършил ММИ, град Москва, Русия, със специалност история. Абревиатурата на ММИ всъщност е Московски младежки институт. Това, което шокира обаче, е, че въпросният младежки Московски институт е основан през 1990 година, т.е. цели 2 години след като господин Живков е завършил, както той твърди, висшето си образование. През 20-те години от съществуването на този институт такава специалност история не е имало и ние тогава се питаме какво всъщност е завършил и какво висше притежава областния Красимир Живков, областния на Софийска област. Затова моля да пуснем, нека той сам да обясни в едно интервю за телевизия СКАТ. Моля, колеги, следващия материал. Когато сте назначавани на работа от Бойко Борисов, вие декларирате, че сте се дипломирали през 1988 година в ММИ Москва. Какво образование имате всъщност? Действително разбирам за какво е този въпрос и за интерес и от спекулациите, които са така през последните няколко дни и от интереса на истинността, на фалшивите дипломи, на истинските дипломи и така нататък. За да бъда конкретен и ясен, ще ви отговоря. Висше образование съм завършил през 1988 година. Тогава институтът се наричаше Висша комсомолска школа при ЦК на ВЛКСМ. Дипломата, която съм приложил, е от 90-та година. От 90-та година, след промяната на държавното устройство, университета получава ново име – Институт Младежи. През 1994 година вече е хуманитарна академия. Така че нормално е със смяна на системите на управление, на самото държавно устройство, преди Съветския съюз или СССР, а след това Руска федерация, да бъдат сменени и самите наименования на институтите. А след 1994 година, когато е приватизиран, той започва да се нарича Хуманитарна академия, където се учат повече от 10 000 студенти. Това е факт и това е истината. Да. Каква специалност имате? Специалността ми е преподавател по история. Истината е, че когато всеки завърша висше учебно заведение, предоставя своя документ, в България аз също имам такъв документ. Комисия при Комитета за наука и висше образование се стана съгласно член 31 от Закона за висшето образование и параграф 2 от указа за признаване диплом за висше образование, издадено от чуждестранни висши учебни заведения, преглед съответната диплома и предна окончателно Красимир Василев Живков има висше образование по история. Датата е 30.10.1990 година. Да. Как ще коментирате факт, че специалност история в този университет никога не е имало? Преподавател по история. Значи вие подлагате съмнение не само моето висше образование, а и на хилядите студенти в Руската федерация, а и на десетките и стотици българи, които също са завършили този институт. Така че няма никакъв проблем. Ние имаме в Москва, говоря за нашата страна, Република България, посолство, има руско посолство тук в София, има съответният институт, направете едно запитване и оттам ще получите информация. Каква е специалността, кога съм завършил, каква е дипломата, редовна ли, нередовна ли и така нататък. Ние спазихме съвета и направихме проверка. Какво е било това учебно заведение, което е завършил господин Живков през 1988 година? И първо едно уточнение. Ти чувал ли си специалност преподавател по история? Не, за първи път. За първи път чуваш. Но пък зрителите на телевизия СКАТ могат да останат изненадани, ако разберат всъщност какви специалности и направления са изучавани в този институт до 1988 година, когато завършва господин Живков. Всъщност това не е висше учебно заведение, това е партийна школа за подготовка на млади комсомолски кадри. Направленията и специалностите, аз ще ги чета, взели сме ги от сайта на ММИ и от
всъщност от историята на този институт. Искам само да отбележа, че Московски младежки институт, който твърди, че е завършил господин Живков, е основан през 90-та година. Преди това в тази база са се обучавали комсомолци, 4-годишно обучение, номенклатурни кадри, които са били деца на изявени комунисти, борци срещу фашизма, много изявени комсомолци, т.е. не всеки имал възможност да живее и да се прави чуче в Москва и да получи някакво образование, което, чета ви, основните направления в тази школа са били следните. Работа в комсомолски и пионерски организации, работа в младежки вестници и списания, обучение на кадри за чужди комунистически младежки съюзи, научно-изследователска работа по проблемите на комунистическото възпитание на младежта и, забележете, направлението, по което е бил обучаван Красимир Живков, е история на Велка СМ или всъщност на Ленинския комсомолски младежки съюз и съвременното младежко движение. Той е изучавал и история на комунистическото възпитание. В тази история той казва, че е пълноправен преподавател и той може да преподава история във всяко едно българско училище. Аз не виждам в момента история на комунистическото възпитание дали се изучава, т.е. дали му върши работа подобно образование. Моят коментар е, че тази диплома просто може да се хвърли в кошчето. За мен тя не струва нищо. Добре, БСП през 90-та година са приели закон, с който са узаконили тази диплома и са направили... Приравнили са тези партийни школи с висшето образование, т.е. те имат черно на бяло документ, че имат висше образование, но всъщност те са завършили подобни партийни школи от 4 години, в които са изучавали подобни ужаси, които ви прочетох току-що и които са взети от сайта на същия този институт, в който той завършил 1988 година. Всъщност в сайта на областна администрация той не е посочил коя година е завършил. Такава информация, още по-любопитно става, може да бъде намерена в един друг официален сайт. Това е в сайта на БСП. Но преди това, нека да видим втората част на интервюто, в която той говори за политическата си принадлежност. Това е назначение управител на Софийска област от Бойко Борисов, който е... Но нека той да обясни всъщност как намира идеите на ГЕРБ и как ги съчетава с тези на БСП. Може ли смело да твърдите, че дипломата ви е истинска? Значи това е несериозно, което ми задавате като въпрос. Има органи, аз ви казах институции, има и прокуратура, има Министерство на вътрешните работи, но много ми се иска някъде, ако има черно на бяло и някой да оспорва документите за моето висше образование, предайте ги, за да се запознаем с тях. Членувате ли в политическа партия и в коя? Не членувам в политическа партия. Аз изпълнявам принципите на политическа партия ГЕРБ. Ние всички сме за едно европейско развитие на България. Да. А може ли да обясните защо в сайта на БСП фигурирате като редови член на партията? Това са такива политически нюанси и интриги. Значи всички, които ме познават, знаят, че през 2003 година на изборите в моята община аз бях единствен противник и победител срещу Българската социалистическа партия. Истината е, че и през 2007 година, когато спечели втори мандат, БСП, тъй като щеше да загуби, ме подкрепи официално. Не съм член на БСП, изпълнявам, подкрепям политиката на политическа партия ГЕРБ за едно европейско развитие на България. Вярно ли, че сте заличили членството си в БСП, когато Борисов ви е поканил да оглавите администрацията на местната областна управа? Хора, не съм член на БСП и не съм заличавал свое членство. Ние всички сме били членове на една партия преди 1989 година и след 90 година не съм членувал в нито една партия. И аз бях от първите кметове, които се явиха в кабинета на Борисов, тогава той, когато постави началото на едно движение, за една промяна, за една атака срещу тройната коалиция. Така че, моля ви се, не ме набърквайте с партии от 3 букви. Вярно ли, че сте заличили членството си в БСП, когато Борисов ви е поканил да оглавите администрацията на местната областна управа? Хора, не съм член на БСП и не съм заличавал свое членство. Ние всички сме били членове на една партия преди 1989 година и след 90 година не съм членувал в нито една партия. И аз бях от първите кметове, които се явиха в кабинета на Борисов, тогава той, когато постави началото на едно движение, за една атака срещу тройната коалиция. Така че, моля ви се, не ме набърквайте
Ние всички сме били членове на една политическа партия. Може би има предвид БКП до 89-та година. Ами да, ти най-добре можеш да кажеш дали всички са били членове Аз не съм членувала в БКП. Да, аз не съм имал възможност да членувам тогава, защото съм бил все още малък. Но всички сме били членове на една партия. Това сега, аз доколкото съм чел, все пак знам, че членската маса на БСП, на БКП никога не е стигала повече от 1 милион човека. В крайна сметка в България са живели 9 милиона, от които може би около поне 7 милиона са били пълнолетни. Значи от 1 милион, нали, от 7 милиона 1 милион едва ли са всички били членове на БКП. Но това не е толкова значим факт. Окей, това не е толкова значим факт. Няма нищо лошо. Човек си има история. Че е членувал в една политическа партия или в друга, това не петни неговата биография. Но петно е, когато този човек се опитва да прикрие тези факти. Ние казахме каква школа е завършил в Москва до 1988 година. Аз не знам дали зрителите сами няма да си отговорят на въпроса дали по това време членове, т.е. хора, които не членуват в БКП, биха получили тази възможност. Не биха. Дали е бил член на БСП, на вече на преименуваната партия БКП, можем само да гадаем, но преди да коментираме с тебе, нека да видим официалния сайт на БСП, все пак. Колеги, ако може следващия видеоматериал, ето, това е официалният сайт на БСП. Виждате, той има привилегията да се ползва с подстраница. Това е за по-изявените членове на партията. Ясно си пише политическа принадлежност има човека, БСП. Не пише заличено членство или пък той вече не е член. Напротив, тази информация е взета преди няколко минути, буквално преди да влезем в студиото. Там в сайта на БСП няма отразени промени. Как ще коментираш? Очевидно някой лъжи или БСП лъжат, или... Нека само, извинявай, само важно е за зрителите. Този човек изкара 2 мандата като кмет на град Правец. Значи тук вкарваме втора ключова дума. Веднъж казахме Лукойл, сега казваме Правец. Ще стане ясно, че интереси може би обслужва той и защо е назначен на този пост, на толкова отговорен пост. Иска да кажа, че очевидно някой лъжи или Красимир Живков лъжи, че не е бил член на БСП, или БСП лъжат, че той е техен член. Факт е, че този човек, който очевидно виждаме по образованието му, е бил кмет на Правец с подкрепата на БСП. Цели 2 мандата? Да. Той в момента е назначен от правителството на ГЕРБ. Знаем кой назначават областните управители. Това е Министерски съвет. Този е назначен за областен управител на Софийска област. Какви са неговите качества? Той поне от кумова срама можеше да завърши една магистратура, нали, на базата на тая диплома, която му е дадена благодарение на партията Майка 90-та година с промяна в закона. Тези партийни школи са признати за висше образование, което бих казал, че е безобразие, но поне от кумова страна можеше да завърши някакво друго образование, дето се казва. Не знам с какво толкова е впечатлил премиера Бойко Борисов, но ето поредният пример за едно странно назначение, а пък може би ти можеш да коментираш каква е връзката с Правец